Паисий Хилендарски. Паисий е написал първата история за българския народ, за да напомни на хората да не забравя своя род и език. Мисъл, българинът знае своя род и език. Софроний Врачански. Той е продължил делото на Паисий Хилендарски, като разпространил книги и учил хората на грамотност. Мисъл, чети и знаеш, защото знанието е сила. Петър Берон е написал римния буквар и е помогнал на много български деца да четат и да пишат. За мисъл учи, за да сполучиш. Георги Раковски. Раковски е революционер и писател, който създал планове за освобождението на България. Мисъл, свободата ще дойде само с просвета и борба. Васил Левски. Левски е борец за свободата на България. Мисъл, времето е в нас и ние сме във времето. Христов Ботев е поет и борец за свободата на България, който пише за любовта към родината. Този, който покани в бой за свобода, той не умира. Иван Вазов. Вазов е патриархът на българската литература. Той е написал много стихотворения и романи за България. Мисъл. И ние сме дали нещо на света, да си славяни книга да четат.